Здравейте! Днес сухото есенно време в страната ще продължи. Преди обяд на места имаше мъгли, но следобедът ще бъде слънчев с слаб до умерен североизточен вятър. Максималните температури днес ще достигат от 12 до 17 градуса в крайните югозападни части. А топлото време през последните седмици накара зелениката в района на Странджа да цъфне за втори път тази година. И днес по планините валежи не се очакват, а следобедът и там ще бъде слънчев. Все още ще се усеща умерен източен студен вятър, който на моменти ще достига до 20-30 км в час. Температурите по върховете ще са малко над нулата, а в зимните ни курорти ще достигат до около 10 градуса. И в петък ще остане слънчево с сутрешни мъгли и дневни температури до 16-17 градуса. В събота с усилване на североизточния вятър в страната ще нахлува още по-студен въздух. Облаците ще се увеличат, но все още ще бъде без валежи. В неделя над източна България ще има слаби валежи от дъжд, докато на запад все още ще има и малко слънце. През новата седмица очакваме повече облаци, валежи и температури едва до около 10 градуса. Такова ще е времето. Останете с нас. Хубав следобед!